Здравейте! Вие сте с BG Psychology и тук е мястото, където си говорим за всичко най-интересно от света на психологията, психотерапията, психиатрията и психоанализата. Днешното видео е на тема зависима личност. В днешното видео ще започнем с значението на понятието, след което ще преминем към психиатричната гледна точка, към диагностиката на зависимата личност. След това ще преминем през психологията и ще стигнем до дълбинната психология, т.е. до психоанализата, с чиято помощ ще се опитаме в дълбочина да разберем това затруднение. Информацията, която предоставям в моите видеа, не е за да диагностицирате себе си или да диагностицирате другите хора. Моето желание е, предоставяйки ви тази информация, тя да бъде един ориентир. Да разбираме по-добре както себе си, така и нашите близки, хората около нас. Важно е да можем да разбираме собствените си затруднения и ограничения и е важно да можем да разбираме и тези на другите хора. Това ни помага по-добре да се разбираме с другите хора, да сме в по-добра връзка с себе си, да приемаме себе си и да се научим да приемаме другите. С колкото повече информация разполагаме, толкова повече ориентири имаме и толкова по-добри решения можем да намерим. Както ако става въпрос за нас самите да търсим някакви решения, така и ако наш близък, например, се нуждае от нашата помощ и подкрепа. Какво означава понятието зависима личност? Най-общо можем да кажем, че това е една особена и постоянна черта на нашият характер. Ние прекомерно да се нуждаем от грижата на някой друг. Ние да сме зависими от него. Кои са психиатричните критерии, които лекарите психиатри използват, за да поставят диагноза зависима личност? Първо, трябва да има ежедневни затруднения при взимане на решения. Като че другите хора трябва много да ги подкрепят, съветват и насърчават. Второ, имат нужда някой друг да поеме и да взима отговорностите, трудните решения за техния живот. Трето, имат трудности да изразяват несъгласие поради страх от загуба на подкрепа от другите и страх от отхвърляне. Четвърто, имат трудности при започване на нови проекти поради липса на самоувереност. Пето, стигат до крайности, за да получат одобрението на другите. Може да вършат неща, които са им неприятни, само и само да бъдат харесани, да бъдат одобрени. Преживяват силен дискомфорт и дори се чувстват безпомощни, когато са сами. 7. След приключване на отношения търсят на момента нови, за да не останат сами. И последния 8 критерий, имат нереалистични страхове, че ще бъдат изоставени и няма да могат да се погрижат за себе си. Това бяха критериите за диагностика на психиатрите. Сега ще разгледаме малко статистика. Според статистиката, това разстройство се среща по-рядко от останалите личностови разстройства. Разстройството се среща по-често при хора от женски пол.
Според статистиката, ако някой от родителите има зависимо или тревожно личностово разстройство, то много по-вероятно е и тяхното дете да развие зависимо личностово разстройство. Разстройството се среща по-често при хора, чиито родители са силно религиозни. При по-голяма част от личностовите разстройства има леко намаляване на симптомите през годините. При зависимото обаче се наблюдава обратното. Ако не се потърси психологическа и терапевтична подкрепа, то постепенно се влошава във времето. Хора с зависимо личностово разстройство по-често развиват тревожни симптоми, депресия, злоупотребяват с психоактивни вещества и развиват зависимости към тях, както и попадат често в нездравословни връзки и отношения, в които са в ролята на жертва. Какви особености на поведението можем да открием при зависимата личност? Те са тревожни, притеснителни и избягващи конфликти. Те са прилепчиви и нерешителни. Те често са песимисти и се фокусират върху негативното. Често са несигурни и се отчаиват. Обикновено са неинициативни и очакват някой друг да поеме инициативата. Понякога са по-инициативни, но то обикновено за дребни неща от ежедневието. Големи промени и нови неща в техния живот ги плашат. Много често големи ангажименти оставят за родителите си или пък за своя партньор. Какви особености можем да открием при родителите на хора с зависима личност? Едно от нещата, които често правят родителите, е да кажат: ти не можеш да се справиш, дай на мен. Също много често използват възпитателния метод: преклонена глава, сабя не я сече. Това означава, че ги учат как да прекланят главата си, да си траят, да преглъщат своите емоции, да ги потискат, да не говорят много, да не повдигат определени теми и така нататък. И може някой проблем да им се размине, ако по този начин се държат, ако си траят. Много често, ако ние възрастните не можем да отстояваме своите позиции и бягаме, на това научаваме и своите деца. Преклонената глава, която няма да я посече сабята. Да си траеш. Това, на което се научава детето, е как да потиска своите емоции, как да ги крие, а не да се справя с тях. Другото, което научава, е как да бяга от проблемите, а не да остава и да ги решава тогава, когато се стига до конфликти. Тоест, тези хора обикновено не могат да решават и конфликти, когато възникнат. Затова човек с зависима личност може да изглежда в очите на околните като тих, скромен и възпитан. Ако ние влезем в близки отношения с такъв човек, в началото може да ни е много приятно. Защо? Първо, не ни се налага постоянно да влизаме в спорове, и второ, изглежда нашето мнение има една особена тежест, което понякога може да е много приятно. Малко по малко обаче във времето започват някакви неща да ни правят впечатление и в нас да се натрупва напрежение. Ние в отношенията си с този човек започваме да се усещаме като в позиция не на възрастен, срещу който седи възрастен, а по-скоро позицията на родител и авторитет, който
седи срещу малко дете. Имаме една такава хубава българска поговорка: тате носи, мама меси. Това нещо е един много голям ориентир. Ако в отношенията си с някой ние се чувстваме, че все едно сме му родител на този човек, а него го усещаме като малко дете, много вероятно е той да има зависимо личностово разстройство. Хората с зависима личност имат още един сериозен проблем. Какъв е той? Много често тяхната зависима личност ги вкарва в отношения с хора с антисоциално или нарцистично личностово разстройство. Тоест, психопатите, социопатите и нарцисите привличат зависимите. И това изглежда доста логично. Едните обичат да са шефовете, те да контролират, те да казват какво да се прави, и другите обичат да се скатават, да си траят и да оставят контрола на някой друг. На едните им харесва да се налагат, на другите им харесва да се подчиняват. Едните се държат само тяхното желание е важно и трябва да се изпълни, а другите се държат така, сякаш нямат желания. Крият своите. Едните са агресивни, другите са пасивни. Такъв тип отношения могат да бъдат ужасно разрушителни, но те трудно могат да бъдат спрени. Защо? Отговорът е много простичък, защото и на двамата проблемите им се напасват. Нарцисът мечтае той да има цялата власт и това се сбъдва в тази му негова връзка. Зависимият мечтае някой друг да има властта, контрола и отговорността и го получава това нещо в тази връзка. Затова нито единия, нито другия може да се откаже. Това е една връзка, в която хората са взаимно зависими едни от други. Нерядко можем да видим човек с зависимо личностово разстройство, който до един момент е бил гледан и контролиран изцяло от родителите му. След това се случва сватба и директно се преминава в това партньорът да започва да отглежда и напълно да контролира човека. Тоест няма го този период на временна самостоятелност, в която човек се учи на много неща, едно от които е, например, да се грижи за себе си и собствените си интереси. Личностовите разстройства са част от характера на човека. Един от първите признаци, че едно дете може да развие зависима личност като възрастен, е наличието на сепарационна тревожност. Това означава много силен страх от раздяла, страх от изоставяне, страх от това, че родителите ти ще спрат да се грижат за тебе и че ще те оставят. Родители, които имат такива страхове, много често се вкопчват в последствие в своите деца, когато имат деца, и съответно тези деца се вкопчват в своите родители. Нормално тези страхове съществуват в един промеждутък от няколко години преди да се започне училище. Тоест, обикновено времето в детската градина, яслата и детската градина е времето, в което те постепенно се преодоляват. Колкото по-късно един човек започне да работи със своите страхове,
толкова по-трудно става той да ги преодолее. Толкова в по-голяма степен те са станали част от неговата личност. Първоначално това е била сепарационна тревожност, примерно страх от отделяне. В последствие обаче това може да се превърне и в личностово разстройство. А тези обикновено си остават до края на живота, освен ако човекът активно не се бори с тях. Когато използваме теориите на психоанализата, за да се опитаме да разберем в дълбочина какво се случва при зависимите личности, стигаме до много интересни резултати. Когато сме малки деца, за нас се грижат нашите родители. И съответно, ние сме зависими от тяхната грижа. Това, по което се ориентираме, че един човек е станал възрастен, е, че той сам е поел цялата грижа за себе си. При зависимата личност обаче нещата не се случват точно така. При анализите на тези случаи обикновено стигаме до едно и също нещо. Липсва контрола върху себе си и съответно върху собствения си живот. И липсва самочувствие, самоувереност, самооценка. Зад тези особености на зависимата личност се крие неговата тайна. Каква е неговата тайна? Ами, зависимата личност не знае кой е. В своите свидетелства, разкази и споделяния, зависимите личности често стигат до това да могат да го назоват по един добър начин този основен, базов техен проблем. Те казват: ами аз истински не знам кой съм и не знам какво искам от живота. Съответно, не знам какво да правя с своя живот. Това е нещото, което седи в дъното, в основата при зависимата личност. Съответно, това е основната задача на зависимия. Човекът първо трябва да осъзнае своите проблеми, своите затруднения. Трябва да си даде сметка, че е зависим. Това е генерален проблем и част от неговата личност. След това трябва да си даде сметка за тези неща, които седят зад неговата зависимост. Тоест, зависимостта в случая е опит да се компенсират тези неща. И ако това е нормално за едно 2-3 годишно дете, защото то тепърва му предстои да се бори и да става независимо, то при един възрастен очакването е той вече да знае кой е и какво иска от живота. Тоест да е структуриран, ако мога така да го кажа. Изградил себе си. Това са първите стъпки. Но как да разбереш къде са желанията ти в живота? Ами трябва да си зададеш един много базов въпрос и то е какво искаш и дали това, което искаш, идва от твоите страхове или идва от твоите мечти. Това е може би най-добрият ориентир, който имаме. Това, което ви казвам, може да звучи малко абстрактно и неразбираемо, затова ето няколко примера като ориентир. Ти искаш другите да се грижат за теб или искаш ти да можеш да се погрижиш за себе си. Ако искаш другите да се грижат за теб, това продиктувано от твоите мечти ли е или от твоите страхове? Тоест, идва ли от място на сила или идва от място на слабост? Ти искаш другите да ти казват кой си или искаш ти да разбереш кой си? Искаш ти да знаеш кой си. Искаш ти да изградиш това, което си. Искаш някой друг да ти дава решенията и да казва това е правилното за теб. Или искаш
сам да търсиш правилните решения, тези, които ще работят за теб. Съответно, готов ли си да поемеш тази голяма отговорност за себе си? Ако ти си дал контрола на другите, значи ти си този, който трябва да си го вземе обратно. Никой няма даром да го направи това за теб. Това е нещо, за което се борим. Как се изгражда човешката личност? Ами, много простичко. Изгражда се чрез изборите, които правим. Важните избори, които засягат нашия живот. Тогава, в този момент, в който ти кажеш на нещо да или не, тогава ти заявяваш своята личност. Ти реално казваш кой си. Ти казваш какво е твоето решение. Това е проявата на личността. Тези неща, всичките започват да се променят с това зависимия да започне да се заявява, да има активна позиция. По този начин да издърпа контрола на собствения си живот в своите си ръце. Заявявайки своята позиция, ние ставаме себе си. Борейки се за своята позиция, ние се борим за нас самите, за нашите интереси. Ние се борим за нашия живот. Нашите позиции ни отличават от другите хора и ни правят това, което сме ние и не сме някой друг. Ако имате нужда от повече информация, свързана с днешната тема, можете да изгледате едно мое предишно видео, което се казва Вътрешен и външен контрол. Това беше всичко от мен за днес. Грижете се за себе си.